трябва да влезе. И ако за ИТН можем да приемем, че не е типично да са слугинаш на ГЕРБ, в къвто се превърнаха, е нормално да имат такава позиция за еврозоната, защото те никога, абсолютно никога не са крили, че са за влизане на България в еврозоната, за изпращане на оръжие, така и гласуват към Украйна, за налагане на санкции, за повече НАТО в България, за още американски бази, за това, че да си купиме един атомен реактор от САЩ за 60 милиарда, за който гласуваха за унищожаването, те гласуваха за продажбата на двата български атомни реактора, които подарихме на Украйна срещу обещанието да ни дадат 1 милиард. Това за тях е типично, не е нормално. За хората обаче, които им вярват, не ги искат тези неща, но въпреки това гласуват за ИТН и ИТН след това неприкрито си гласуват така, както винаги са казвали. Но ако приемем, че за ИТН слугинажа е нов елемент, но пък за сметка на това са открити евроатлантици, в БСП нещата не са така. БСП е ясно и точно електоралната им тежест на хората, които ги избират в 99% от случаите. Разбира се, там има някакви купени гласове